Здравейте, скъпи зрители и драги сънародници! Бих искал да попитам тези, които подкрепят Обединената левица, да пишат на партийните си водачи защо програмата, която беше показана предизборно, хич не се спазва от уважаемият водач, който си е позволил да си купи джип. От информация на TV Scat излиза, че над 500-600 държавни имота са били приватизирани наскоро, точно от най-левите депутати. Така че лицемерието на Обединената левица и изхвърлянето на госпожа Нинова хич няма как да реши проблемите, че те са останали и изоставени в миналото. Те спорят за някакви паметници, за някаква буджлуджа, без да видят, че най-добрият начин да защитим тази идея, радикално лявата идея, е без да влизаме в спорове за миналото, а да спорим как да преизчислим ТЕЛК, как да направим хранителни купони, да помогнем на семействата и на хората, които са или изоставени, или са в беда, или всичко дето получава по-малко от 1000 лева, как да получават хранителни купони директно до домовете им. Това кога ще го спорят? А кога ще оспорят факта, че турски войски имат достъп до нашите бази и до нашата военна промишленост? И най-ключовото, което бих искал да попитам към хората, които все още подкрепят Обединената левица, е: помислете, защо няма диалог публичен за масово строене на екологични заводи, на екологична промишленост, на екологичен индепенденс, суверенност. В смисъл, как ще защитим нашите гори и нашите плажове от курортите, които масово ги построиха? И най-ключовото е как ще построим поминък и заводи и фабрики, които са екологично чисти от една гледна точка, дето могат да гарантират масовото развитие, истинско развитие. Гражданите за европейско развитие нямат нито намерението, нито компетентността да гарантират това развитие. В тях те